Здравейте на всички, аз съм NoTanks и е време да ви поканя на поредната уникална доза гейминг с марка Gplay TV, а именно най-голямото ни събитие за финал на 2019 година Let's Play Варна 2019 машини. Малко съм настинал, но съм изключително ентусиазиран, тъй като буквално броени часове ни делят до събитието тази събота и неделя, а именно 12 и 13 октомври. Ще напълним Двореца на културата и спорта в град Варна с гейминг, с позитивизъм, с състезания, с срещи с вас, с изключително интересни неща, с адски много, може би над 20 зони, с супер разнообразни игри, с кей-поп, с косплей, с... Направо нямам думи. В следващите минути ще ви разкажа моята гледна точка на нещата, като със сигурност ще има неща, които ще пропусна, но ще ви оставя линкчета отдолу в описанието, за да разгледате, да прочетете, да се поинтересувате и ако имате желание тази събота и неделя да минете, да се видим, ако сте във Варна или в района. Не случайно и тези два чифта слушалки стоят тук зад мен. Ще имаме... Добре, започвам с това, тъй като това е най-степеното нещо за мене. Ще си имаме местенце, което ще се казва No Thanks Army местенце, на което Ради и Галин първо ще се постарали изключително много да направят супер интересни игри за вас и буквално и през двата дни да има интересни неща, ако минавате оттам. Освен това, ще има стикерчета на No Thanks Army, които сега ще ви покажа направо всъщност. Добре, чакайте сега. Аз не знам откъде да почне и къде да отидеме. Не съм направил някакъв супер сценарий за това видео, но съм си подготвил някои неща, по които искам да поговорим. И може би е редно да започнем първо с билетите, тъй като... чакайте да сменим тая камера. Тъй като все пак, ако искате да дойдете, редно е да си вземете билети. Значи, събитието се провежда на 12 и 13 октомври в Дворец на културата и спорта във Варна, зала Конгресна. Ето това е адреса. Отново казвам, че ще има линкчета в описанието за всичките тези неща, които виждате в момента. Можете да си купите билети от мрежата на Тикет Портал. Това означава Office One Superstore, OMV и още едни Book Trading или нещо такова, книжарници. Това са три магазина, бензиностанции и магазини, от които може да си ги купите самите билети, без значение дали сте от Варна или не. Предварителните билети, това означава тези билети може да ги купите, тъй като днес е четвъртък, 10 октомври, т.е. буквално остават 48 часа, дори по-малко до събитието. Може да си вземете предварителни билети, пак казвам от мрежата на Тикет Портал, за 7 дни за единия ден, за 12 лева за двата дни. А по време на събитието, ако дойдете, също ще се продават билети на касата на самата зала, като за единия ден билета ще струва 10 лева, а 15 лева за двата дни. Това е само на място. Ако разбира сте фенове, може да си вземете фен билет, но той е само предварително може да се вземе и то е 30 лева за единия ден или 35 лева за двата дни, като бонуса спрямо другите билети е, че получавате от тези Gplay TV ивент тениските, които може би сте виждали, тъй като това не е четвъртото събитие, аз на всичките събития до сега през годините съм бил с тези тениски. Сега, ще се върна към No Thanks Army зоната, не се притеснявайте, но реших да продължа. Има изключително много турнири на Let's Play Варна. За съжаление, към момента на постването на моето видео, записванията за турнирите повечето са затворени и са приключили, тъй като ние ги пуснахме миналата сряда и има наистина огромен интерес към тях. Но това не значи, че вие в момента, гледайки това видео, нямате някакъв малък шанс да участвате в турнира. Разгледайте турнирите, разгледайте в кои дни се случват, разгледайте правилата, извинявайте, звъни ми телефона, разгледайте и правилата и... Ако имате интерес, независимо, нали, вие можете да цъкнете на записване да видите дали има свободни места, но най-вероятно няма да има. Но моя съвет е, веднага щом отвориме врати, след малко ще ви покажа и програмата на самото събитие. В 10 часа сутринта отваряме в двата дни. Отидете на мястото, където се провежда турнира, от който имате интерес да участвате и
колегите администратори на конкретната зона ще ви дадат едни листчета, тъй като много от хората, които са записали, е много вероятно да не дойдат и да не участват. Тогава колегите ще използват вашите допълнителни имена, нали, ще запълнят бракета, така че да могат да се случат самите турнири. И въпреки, че предварително не сте се записали, ще имате шанс да участвате евентуално в Counter-Strike 1.1, League of Legends 1.1, Fortnite Kill Race, което ще се случи само в събота, в неделя по FIFA 2020, Mortal Kombat 11, ще има Brawl Stars на място, ще се случва записването, като ще се играят 16 отбора по 3 човека, на Game Grab ще се играе и ще има подаръци пауърбанкове. За Clash Royale, там нещата са много сериозни, Red Bull организира турнир, победителя ще отиде в Германия, ако не се лъжа, на световни финали. Също е много важно да прочетете правилата. Първоначално изискването беше да са 18+, мисля, че вече е да сте 16+, така че прочетете правилата и заповядайте на Clash Royale турнира. Това са турнирите. Това е само една малка част. Тук е най-високото ниво, така да се каже, на e-sport. Тук показвате в какво сте най-добри на конкретна игра. Но за сметка на това, за по-кежуал геймерите, които не са най-добрите на CS или най-добрите на Лига или на FIFA или на Mortal Kombat, има купища активности. Ще има изключително много зони, в които ще могат да пробват да любимите си игри, като този път ще добавим още повече. Ще има Overwatch зона, на която ще може да играете Overwatch. Ще има Ring of Elysium зона, Fortnite зона. И това ще е отделно от турнирните зони. Brawl Stars също ще може да разцъкате. Нали, това е свързано и с самото casual турнирче там. Ще трябва да си носите между другото за Brawl Stars собствените устройства, но това е разбираемо, предполагам. Just Dance ще има, Project Cars, PlayerUnknown's Battlegrounds. Това всичко ще бъде в отделна зона. Ето тук ще има линкчето отдолу в описанието, ще може да разгледате и да се забъркате. Ще има награди за най-добрите обиколки, за направени Chicken Dinner-и, примерно в PlayerUnknown's Battlegrounds, в Fortnite, Victory Royale, ако направите и така нататък. Ще има малки награди, тип раници, тип тениски, тип падове, ако спечелите. Дори да загубите, е много вероятно да има и утешителни награди. Аз ще мина през Overwatch зоната, ще видите сега и цялата програма. Но да, това са активностите, това са турнирите. Ще има и допълнителни зони обаче. Ще има зона на дъки, в която ще може да разгледате клавиатурите. Ще ви покажа между другото и какви промоции. Аз просто нямам думи, имах 1 000 000 неща на това събитие. Ще ви покажа и какви промоции ще има от магазина на GPlay.bg. Какви неща ще видите от Glorious. Но на JBL, това, което се срещам в момента, ще има щанд. Чакайте да пия чай, че наистина много съм настинал. Ще има щанд на JBL, в който ще може да пробвате техните продукти. Ще има обаче една стена, на която ще може да се снимате с въпросния продукт, който сте си харесали. Ще ви кажа там колегите на място, но поствайки тази снимка в социалните мрежи, използвайки определен хаштаг, ще ви даде възможност няколко дни след събитието, ние най-вероятно в част от нашето предаване, ще изтеглим като един човек, ще спечели много яка преносима тон колона, която струва примерно 300 или 400 лева от JBL. Така че можете да си викате, минете, да разгледате, да се снимате и да продължите и да имате някакъв шанс да спечелите. На Jabra щанда също ще има някакви игри, в момента не се сещам точно в какво, но ще може да тествате, аха, и ако сте добър танцор на Just Dance, ще може да спечелите някаква допълнителна награда. Доколкото разбрах, между другото и на JBL щанда ще има някаква колона, която ще има ще е 1000 вата, т.е. ще мога да си надъните някаква свинщина, а Bulgarian Tech Channel ще организират ретро PC Gaming, на където ще има old school компютри, на които ще може да играете класически игри. Абе, ще бъде много сцепено машини. Сега, казах ви информация за билети, казах ви информация за турнири, информация за активности. Нека да се пренесем към самата програма и за финал ще завърша отново с No Tanks Army зоната. Значи, 12 и 13 октомври ви казах програмата на събитието. И в двата дни отваряме в 10 часа, като в 12 часа започва стрима. За тези от вас, които не са от Варна, не са от района, нямат възможност да минат twitch.tv/gplaytv1, ще може да дойдете и да погледате нещата, които се случват на главна сцена. Като този път, за първи път от доста време, всички полуфинали и финали от турнирите, които ви показах по-рано, т.е. CS, Лига, Mortal Kombat, FIFA и така нататък, те ще бъдат излъчени на живо на стрима.
Но ще има, разбира се, и други неща. Ще има Fortnite шоу мачове, Корка и Чая, примерно, Виксиджи и още някои ще правят някакви лудници. Ще има някакъв PUBG Demonstration Game. Ще има от 14.30 в събота Познай периферията, като тук ще видим някъде по-надолу. Единия ден е Познай периферията е с мене, другия ден е с Зинга, така че ще бъде много забавно. Имаме, разбира се, K-pop шоу за тези от вас, които се кефят. Аз не бях фен, т.е. не че и в момента съм фен на K-pop-а, но изключително много ме зарадиха момчета и момичетата, които танцуваха миналата година на сцената. Предаваха една съвсем друга емоция в нашите събития и отново тази година ще ги има и тях. А между другото, като казвам K-pop, казах и косплей. За косплеерите ще има такива, които просто са дошли с костюма си, ще има допълнителни награди, но за това трябва да сте гледали предаването, тъй като не съм сигурен точните условия какви бяха. Така, след което тук се от 5.30 почват да се излъчват финалите по League of Legends, по Fortnite и по Mortal Kombat 11. В 8 часа затваряме врати. Съботата от 2 часа ще има Meet and Greet с Корка и с Викси, а от 3.30 ще има с мен и Зинга. Преди това, значи, т.е. да, ако поради някаква причина се срамувате или се чувствате неудобно, вие когато и да ме видите на събитието, ще може, разбира се, да се снимате с мен, но ако нещо ви е неудобно и ви е неприятно да ме спрете и да поискате снимка или автограф или да си полафиме, заповядайте в 3.30 на такава meet and greet зона. Не съм сигурен още в момента къде ще се намира точно, но предполагам, че ще намерите, дори и да попитате, ще се ориентирате. Там ще може да се снимаме, да си полафим, да вземете автографче. За мен ще бъде, както винаги, огромно удоволствие. Виждате, че имаме и още нови хора. В неделя на Meet and Greet-а Хари ще бъде и Нетко. А пък в 2 часа в AMD зоната, която ще бъде и Overwatch зона, ще може да дойдете да поиграете с мен. Това ще се случи в събота. Така. И ето, може да разгледате останалите неща, които ще се случват. Сега продължаваме с No Thanks Army работите. Искам да ви покажа само преди да... Момент. Преди да продължа напред, вижте. Значи, това ще са едни от стикерите, които напълно безплатно ще може да си вземете от No Thanks Army местенцето. Там ще бъдат Ради и Глин, както ви казах. Като ако тук си извада програмата, ще мога да ви кажа Ради как е измислила допълнителни, освен тази програма, която ви казах, ще има допълнителни, в момента ги търся, вижте, затова не съм се подготвил. Добре, чакайте да ви разкажа. Не, измислила го е. Добре, значи в 12.10, гледаме всъщност, връщаме се на програмата. Гледай сега тази програма. В 12.10 има Познай коя игра съм. Като с 2-3 човека, значи молбата ми е да не стават някакви навалици от хора, може да минете, да попитате кога има някакви игри през No Thanks Army зоната. За тези от вас, които са били миналата година на събитието, това ще е на място на VR-а, където беше в една стайчка, там ще сме си, ще си играем игри, аз ще минавам често от там. Както ви казах, Ради организирала игри, с които няма да могат да се играят с страшно много хора, но хората ще се въртат и всеки ще може да играе в играта, ще може да участва в томбола. Освен това, ще може, т.е. съветвам ви да дойдете на щанда на No Thanks Army веднага, щом пристигнете на събитието, ако не бързате за някой турнир, тъй като ще има и Treasure Hunt, т.е. ще трябва да изпълните едни определени задачи, отивайки при Ради и при Галин, ще получите по едно лище с определени задачи, т.е. ще трябва да минете през различни щандове и оттам да съберете печати, ще трябва да си направите разни снимки. Всичко ще бъде описано в това картонче. След като съберете всичките изисквания, се връщате обратно при Ради и Галин. От това картонче ще може да откъснете отдолу една част, на която да си напишете две имена и телефон и се пуска в една урна. Значи, играйки, това ви е един шанс за участие в томболата. Играйки с Ради и Галин, казвам каква е програмата, значи от 12.15 до към 1.30 ще има Познай коя игра съм. Това е в съботата. А от 5 до 6 ще има Домино с Ради и Галин. Ще мога да разцъкате Домино. Това е в съботата. В неделята от 12.15 до към 1.30 ще има Баба Виелена Пита. Значи, казвам ви само, че Ради е подготвила изключително интересни игри
и много се е подготвила за тези неща, с изключително много удоволствие, така че който е наистина фен и се кефи, елате, ще поиграете с тях, може и аз да се включа. И спечелийки или не спечелийки игра, отново си написвате името и участвате допълнително в томбола. И сега ще ви кажа вече за какво става въпрос, става томбола. Но само да кажа последното нещо. От 5 до 6 ще има и нарисувай. Значи, повтарям, в събота от 12.15 до 1.30 познай коя игра съм. От 5 до 6 Доминус, Ради и Галин. В неделя от 12.15 до 1.30 баба Виалена пита. От 17 до 18 нарисувай отново с Ради и Галин. Така. И сега ще ви покажа. Значи, тия стикери минавате просто и си ги взимате. Ето още стикери, които просто минавате и си ги взимате. На тези стикери ще може всеки един от вас да си вземе и да си напише тук името, примерно, да си го лепне и да така се запознаете с разни други хора. Примерно, или докато играете игрите, ще може да си комуникирате по-лесно. Отново, напълно безплатно. Тук виждаме промоциите. Само искам още едно нещо да ви покажа. Да, ето още стикери. Ще завърша с промоциите на магазина. Може би този ми е фаворита, но всичките са зверски яки. Ще има доста големи количества такива стикери. Естествено, може да свършат в някакъв момент. Но елате напълно безплатно да си ги вземете, тъй като сте част от NoThanks Army. И това е моят подарък към вас. Подарък обаче, за какво се записвате с тия томболи? Ще има още подаръци машини. Всеки ден, към 7 часа, един час преди да затвори събитието, ще правим едно теглене. С всички тези хора, които са се записали в тази томбола, някои от вас, нали, ще имат по няколко имена, тъй като примерно са участвали в няколко игри и освен това са минали Treasure Hunt-а. Някои от вас ще са само с едно, примерно, ако сте играли една игра с Ради или пък сте направили Treasure Hunt-а. Но всички, които сте записали и в първи и във втория ден, първия ден от 7 часа ще изтеглим 5 човека, които ще спечелят NoThanks Army тениски, 5 човека, които ще спечелят NoThanks чаши и един от тях ще спечели голямата награда. Единия ден слушалки на Color Master MH751, а във втория ден отново 5 тениски, 5 чаши и един човек спечелва още по-сцепените Color Master MH752. Това ще се случи и в двата дни, в 7 часа на мястото, където е NoThanks Army, теглиме тези награди. Ще се пръснем, това видео стана един час, но аз не мога да спра да ви информирам с неща, свързани с събитието. Ще бъде грандиозно, ще бъде уникално, ще има много готини хора, ще има страшно много гейминг и ще има, разбира се, ето тези промоции, които виждате сега пред вас. Първото нещо, което ми грабва окото, нали, освен че NoThanks Army тениските ще бъдат намалени на 19 лева и чашите ще бъдат намалени на 10 лева, SSD-тата, брат. За 105 лева си взимате 500 гиги SSD и оттам нататък фърлете едно око на всички останали неща. Ако имате нужда, имате желание от нещо, ще можете да си го вземете на щанда на GPlay.bg. Машини, почти 20 минути говорене, докато извинявайте, съм малко настинал, чакайте да пием още малко чайче, но просто се нацепвам маниакално. Ще бъде едно уникално събитие. И мисля да приключа с едно кратко трейлърче, разбира се, за Let's Play Варна. И да ви кажа, че и двата дни ще има влогчета. Тоест ще направя едно влогче от първия ден и едно влогче от втория ден. Но наистина ще бъде много-много сцепено. Очаквам ви, нямам търпение. Утре вечер летя към Варна. Събота стартираме, в неделя се пръскаме и изчезваме обратно към реалността, но ще бъде един незабравим уикенд, изпълнен с гейминг. Очаквам ви, машини. Ако имате някакви въпроси или нещо не е станало ясно от това толкова дълго видео, може да ги задавате отдолу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте до край. Пускам ви трейлърчето. Очаквам ви на Let's Play Варна 2019 майка, за да се пръснем от гейминг. Чао от мен, всичко най-хубаво, машини.